Здравей, България! Предизборна война. До вчерашните партньори в сглобката заеха контрапозиции. ППДБ застанаха зад шефката на агенция Митници, зад главния секретар на МВР Живко Коцев, срещу шефа на ДАНС Пламен Тончев и срещу главния прокурор Сарафов, индиректно посочен като упражнил натиск в полза на ГЕРБ. Знаете, че ППДБ се обявиха, казаха, че са направо взривени от присъствието на Калин Стоянов като МВР шеф и в проекто в кабинета Главчев. От другата страна, ГЕРБ пък стоят плътно зад Калин Стоянов, поддържат настоящия шеф на ДАНС Пламен Тончев, както и главния прокурор, и атакуват Живко Коцев. Опитвам се горе-долу да подредя заетите лагерите, позиции и лагери, за да се ориентираме по-лесно в следващите минути с помощта и на нашите гости. Какво всъщност се случва? Да ви представим нашите събеседници. Филип Гунев е тук. Здравейте. Бивш заместник министър на вътрешните работи, експерт по въпросите на сигурността. В студиото е и криминалистът Иван Савов. Добро утро. Добре дошли. Добре дошли. Да започнем от там, понеже и друг път сме чували твърдения за корупция, и сме чели чатове, и сме гледали снимки, и сме чели показания на анонимни свидетели. В тази ситуация виждате ли нещо различно от това, което сме преживявали досега и което никога не е завършвало с доказателства за корупция по високите етажи на властта? Та сега нещо различно виждате ли и в детайлите какво ви прави впечатление? И за мен е най-различно. Това е това, което вече наблюдаваме 10-15 години. Се повтори същото, което вече се е случвало. Нищо накрая. Това, което така ме кара да си мисля, че това не е просто една така прокурорска акция срещу корупцията, която ние от години чакаме, където просто по случайност става преди изборите, просто по случайност само така свързаните с ППДБ, просто по случайност някакви доказателства са изтекли в медиите, нали? Ако всичко това беше просто случайно. А какво е според вас? Какъв е вашия прочит? Това е типичният сценарий, който наблюдаваме, където се сгубяват няколко полуистини, защото в случая най-вероятно след няколко години ще разберем, че има някаква част от нещата са истина, но начина по който се представят, контролирания начин по който се пуска информацията, още в първите дни взривява обществото, постига политически ефект, който се търси, но в крайна сметка след 2-3 години разбираме, че организирана престъпна група може би не е имало. Кьорфишек е според вас, така ли? Ами в може би няколко неща така ме карат да си мисля, че е кьорфишек. Първо, ако е имало едно дълго разследване, почнато от ДАНС, аз не мога да си представя, че ДАНС ще крие такова нещо от премиера, от министъра на финансите, докато действащата му шефка на митници и главен секретар са някакви престъпници, участващи в ОПГ. Как може да криеш в продължение на месеци такова нещо? То колкото е дълго това разследване, като тя е на месец и половина самата директорка на агенция. Да, но преди това беше заместник директор. Нали? Но ако в случай, че е почнало току-що, нали, така изведнъж точно преди изборите, нали, сме в друга ситуация. Но контролирането и изпускане на снимки, на доказателства. Аз не знам дали забелязахте миналата седмица антикорупционния фонд в там един от техните ликове, публикува на нейния брат всъщност, Стефчо Банков, показанията пред прокуратурата, къде той много надълго и на широко обясни как се пускат контролирано от прокуратурата до определени медии. И той, нали, всъщност там в неговите показания обяснява, че е бил подаден на такъв натиск. Това, което той е описал, ние горе-долу точно това и виждам. Добре, господин Савов, начинът, по който излиза информацията, без официална такава, виждаме едни снимки, за които до момента никой не ни е обяснил откъде са точно, какви са, кой ги е правил, как са се появили въобще в общественото пространство. Опорочава ли цялата история или, напротив, вие виждате в този случай наистина разкрития за корупция? Както казваше един футболен коментатор, ставаме свидетели на поредната футболна драма. Какво означава това? От една страна не можем да скрием разочарованието си от обстоятелството, че за пореден път стигаме до задънената улица на предсрочни избори.
на ефтино кароцарско, простете за израза, говорене в Народното събрание от уж нашите народни избранници, без значение от коя политическа сила са, и от пълното потъпкване на Конституцията на Република България. Ще остава на страна подробностите, за които сте ме извикали да говоря, и ще говоря за тях малко по-късно. Обстоятелството, че един министър-председател си позволява да интимничи до такава степен с главния секретар на Министерство на вътрешните работи, който по закон е деполитизираната фигура, която би следвало професионално да осъществява ръководството на това министерство, говори, че това лице, Живко Коцев, от самото начало си е било партийна креатура, вкарана там, за да защитава частните интереси на партия Хикс. Не искам да бъда разбиран погрешно. Това, че в момента говоря така, не означава, че защитавам друга политическа сила. Напротив, два пъти гласувах за ПП, защото виждах в тях алтернатива. Много се чудех как днеска да говоря, защото ми се иска да псувам, извинявам се, но тъй като не бих си го позволил пред хората, ще съм по-мек. Това, което се случва, е един ефтин цирк, който трябва да приключи час по-скоро. Първо, защото, както господин Гунев каза, е много странно как уж случайно изтичат информации, които уличават определени хора. Задълбочете се. И дори да са истина, защото според мен едно разследване си има един определен технологичен срок, в който се води, и в рамките на този технологичен срок то не се разгласява. Най-малкото, защото самото начало, когато постъпва входната информация и започват дейностите по работа по казуса, какъвто и да е той, не е напълно ясно колко голяма е групата, ако има група, и кои са замесени в нея. В този смисъл предаването на информация в самото начало на хора, които са по-скоро политически фигури в държавата, често пъти става нецелесообразно. Моля ви да ме ориентирате в нещо, което изначално не разбирам като хронология. Излезе въпросното име на Паскал, за който се твърди, че от десетилетия, даже от 98 година насам, бил свързван като главатар на страхотни контрабандни канали, ощетяване на хазната и така. В един момент полемиката тече кои негови хора, с кого имат снимки, дали с ПП или с ГЕРБ, дали с Рашков, с Ангелкова или с Живко Коцев най-вече. Защо не е отзад напред? Тоест, според вас, защо нямаме арест на този Паскал и доказателства и улики за осъществена контрабанда, повдигане на обвинение и изправяне пред съд, а някак си той не е наличен в момента даже и за разпит. Издирват го. Издирвали го в страната. Няма и европейска заповед за арест. Всички знаете, и колеги журналисти от години, че живеел в Гърция. Защо не се почна от него и да го имаме закупчан с доказателствата и с разкрита контрабанда? Защото скандала няма да е такъв, какъвто е в момента. Ето за това. Защото изтипосването на нещата по правилния в кавички начин, който е угоден за някой, е различно от воденето на сериозно разследване за това. За мен тази част е най-съмнителна, че те ще успеят да докажат някаква организирана престъпна група, което се доказва много трудно и много рядко дори ГДБОП се хвърля да доказва организирани престъпни групи, защото се изисква да докажеш, че те са съществували от дълго, че хората са имали някакви такива връзки. И затова за мен дори споменаването, че не споменаването, ни факта, че те твърдят, че ще доказват организиран престъпна група, го прави по-скоро това да е политическо и да се появи заглавието организирана престъпна група. А не виждате ли детайли, факти? Има опит да ни се дадат такива. Говори се, пак казвам, защото не е официална информация, за пътуване до Румъния на този Паскал с бащата и сина. В същото време за бащата и сина се говори, че Димитрови, те са били посредниците към шеф, ръководството на митниците към главния секретар. Или това не ви звучи сериозно? Не, това, което звучи реалистично има според мен, е, че, че тези посредници, които са с Марин Димитров, ли се казваше този... Стефани Марин Димитрови. Да, с това семейство, те очевидно са някакъв тип посредници, които имат...
Този Марин Димитров, той е бивш полицай, шеф на ИАРА и така нататък. Не е, нали, някакъв отявнен престъпник. Очевидно е някакъв бивш държавен служител с, може би, в някаква степен спорна репутация. Но тези връзки, те най-вероятно са си там съществували са. Но обвързването на тези връзки и доказването, че има някаква престъпна дейност, камо ли организирана престъпна група, според мен тук ще се получи разпадане на случая. Коментар за часовника имате ли, понеже хората, като видят в медиите снимки, били сме свидетели на какви ли не снимки, и запомнят често такъв тип детайли. Колко струва, откъде? Това нищо не знаем за това. Нито знаем дали е открит този същия часовник при претърсванията. Само сме виждали снимка на човек с часовник. Господин Савов. Аз съм часовникар, това ни е средното образование. Колекционирам часовници. Да. Случили сме на събеседник с вас. Това е часовник, който струва около 20-25 хиляди евро, чисто нов. И... Тоест въпрос е, откъде са парите за часовника? Доста снимки изтекоха в социалните мрежи. За мен няма никаква драма. Часовника е на ръката, на лицето, точка. Или някой му го е дал, за да се снима с него, което за мен е смехотворно. Или наистина той е имал така големия късмет да си позволи годишната си заплата да я вложи в един часовник. Да си мислят хората от тук насетне. И знаете ли какво ще ви кажа? До някъде господин Гунев е прав от гледна точка на обстоятелствата, че до момента подобни разследвания обикновено се забатачват наистина и накрая не излиза точно това, което би трябвало да излезе. Но от друга страна, колкото и да се използва политически този казус, трябва да се остави малко време, за да се види какво ще излезе като сериозна информация. Това, с което извън започна... политическата употреба. Точно така. Защото аз пък съм убеден и не ми се вярва, че службите в България ще започнат цялото това нещо, без да имат някаква информация. Агенция Митници е златна кокошка. Всяко правителство, без значение от неговата окраска, много държи да се докопа до Агенция Митници. Това го знаем защо. Няма какво да губим времето на хората да го коментираме. Така че можем да изключим обратното, че няма някаква история. Сега за мен е странно главният секретар на МВР да допусне такива глупости, да се занимава с подобни далавери. От друга страна, знаеки мнението на хората, които са работили с господин Коцев за него, явно е допустимо това нещо. Обаче, ако има нещо, господин Савов, самия Коцев защо не е задържан? Ако агенция Митници е златна кокошка и тя е покровителствали... Това, което едно пиленце канали... ми каза, да, е, че господин Коцев е приел да стане свидетел. Даже пиленцето ми каза, че господин Коцев две денонощи е бил под защита. Това, ако приемеш това, да станеш свидетел, означава ли, че не носиш отговорност за получаване на... Напротив, носиш, но по някакъв начин получаваш лека индулгенция от гледна точка на това, че си готов да натопиш останалите от групата. Така ли е? Въобще, как трябва да се действа по закон? Тази верига тук. Имаш часовник, хващат те, пропяваш и ставаш пиленце. То очевидно не става въпрос само за часовника, нали? Нека не се фокусираме върху един часовник. Да, добре. Да, като символ да го приемем. Часовника на корупция. На получаване. Да. И тогава пък защо ще иска Коцев да се връща начело като главен секретар на МВР, ако е толкова вкал? Защото трябва да има човек, който да противостои на лошия в случая. Там шанса той да остане, ако в момента е защитен свидетел и това всичкото стане достояние на сегашния нов премиер, аз не мисля, че той най-вероятно ще има основания да го отстрани. Тъй, че не знам дали това ще е достатъчна защитна теза. Аз съм защитен свидетел, пък съм бил участник. каква би била моралната стойност? Точно и въобще това е, дори че... правно основание той да остане на тази позиция. И аз недоумявам каква е тая цялата история. А този разказ, мен... при който някой те хващат по бели гащи, било то с часовник или с нещо друго, и ти казва, подай си оставката. Ако това е натиск от прокуратурата, той доколко е легитимен и доколко е проява на упражняване на паралелна власт, различна от тази по закон. Първо, този човек, и такава линия, първо този човек, бидейки най-висша професионална фигура в Министерството на вътрешните работи,
Струва ми се, че най-логичното, което би трябвало да направи, ако действително той е протекал по разследване и е сред част от уличените в някакъв вид престъпление, е да си подаде оставката. Така се прави във всички нормални държави. Така че това за мен не е странно. Странно обратното... е как изведнъж се отказва и се връща, след е като да. Министър-председателя си говори с него. И странно е как го правят всичко това пред хората, разбирате ли? Аз пак казвам, тук в цялата история ставаме свидетели на изключително евтин цирк. Толкова евтин, че чак не ми се вярва, че си позволяват да го правят всичко това пред хората. Ема това всичко е, ако допуснем, че изтеклите тук таме информации са вярни. А какво? Тъй като официално... Какво би могло да е другото? Къде е Калин Стоянов в този случай? Ако прокуратурата излезе и каже срещу този човек имаме еди какво си и той е защитен свидетел, тогава тия всички въпроси биха ни изглеждали странно. Ако там няма нищо обаче, тогава неговото... Ако там има някакви подозрения, но никакви доказателства, тогава държанието му е по-скоро логично. Нали? Той си използва някаква политическа защита, за да си остане там, където е. Има ли някакъв начин да се подреди тая цялата лудница, така че наистина да изглежда логично и нормално? Трябва ли, например, според вас, господин Гунев, сега всички да се оттеглят, които са замесени? И Калин Стоянов да не е служебен министър, и Живко Коцев да не е главен секретар на МВР, и ДАНС да излязат да говорят, и прокуратурата да говори. Това, което излиза от цялата история, че... Нали, така, оставяйки в страни, тези едните са лоши, другите са, нали, по-добри, е, че имаме една много политизирана система. И това, което бяхме свидетели към момента, е абсолютна политизация и на митници, и на МВР. Излизат политици, защитават висши държавни служители, каквито са директора на митниците и главния секретар. Едните, другите пък директора, нали, на ДАНС и на и прокуратурата също с друг политически отбор. Тази цялата политизация на цялата система сигурност на съдебната власт, ние ставаме свидетели на това и ПП, и ДБ, въпреки че си мислят, че те защитават някакви достойни граждани, те всъщност стават част от процеса на тази политизация, сменяйки непрекъснато. Значи имаме главни секретари, нали, сменени един куп в последните 3 години, назначавани, променени също с директори на митници, прави се предизборно. Нали, извинявам се, но пак се връщам към въпроса за този Паскал. В момента, от това, което вие видяхте като информация, някой издирва ли го? Има ли интерес да го разпита, за да разбере кои са били неговите проводни, трансмисията на неговите интереси в различните нива на държавната администрация? Било то митници, било то МВР, било то ДАНС или прокуратура. Разбрахте ли дали някой го търси или... Аз това, което разбираме, че, нали, той въобще не е това, което е бил. И по-скоро името му се използва като така, за да стане случаят по-привлекателен. Какво да оплътни историята с някакво име на легенда? Да говорим към днешна дата, разкрита. Да. И каква е? Това още не знаем. Знаем за един тир, който е минал през България, нали? Който има нещо общо с въпросните посредници, което всъщност е така черешката на тортата. И 1000 мастербокса цигари някъде към Пазарджик, пък от същите имало в колата на маринови цигари. Паскал, що не е задържан според вас? Аз ще карам едно предположение, което се надявам да бъде разбрано правилно като такова. Тоест, нито гадая, нито имам някаква сериозна информация за лицето Паскал. Аз лично допускам, че същия по някакъв начин е сътрудничил в предишни периоди. А и че той се ползва с държавна протекция и затова никой не го закача. Може би не се ползва в момента, но се е ползвал. Вижте, 20 години един трафикант, който можем да сравним с Пепи Еврото и с така наречения нотариус Мартин Божанов, същото нещо в митниците. Ако не беше убит Божанов, ние нямаше да знаем и една прашинка от това, което вече знаем за цялата му кариера и за всичките му връзки. Ако Чедърът Паскал е затворен и е същата история, сега защо не е задържан и арестуван? Защото най-вероятно са изпуснали нишката.
или защото нямат интерес все още да го задържат, или защото въобще нямат интерес. Затова казвам, че всичко това са предположения. Но е възможно да има и такава линия някаква, сюжетна. Това от архивите има ли е? Или той си е бил с действащи канали, според вас, по вашата информация, това, което вие знаете, и до ден днешен? Аз нямам такава информация, защото нали, работата ми и в момента, и преди е била свързана изцяло с криминалните разследвания в МВР, но доколкото разбирам от мои познати, които работят в гранична полиция, например, това лице е спрягано от десетилетия като организатор на канал за трафик. И не е каналите за трафик така, могат да са за всичко. Финал от вас, в същото време имаме рекордно ниска контрабанда на цигари, тъй че нали, някакви масивни, огромни схеми при 2% нелегален пазар, който е нали, от най-низките, които съществуват. А транзитно? Или това е... И транзитно ние не знаем. Тя трафика става чак най-накрая. Имайте предвид, че в момента цигарите са много неизгодна стока за трафик. Както каза господин Гунев, има рекордни спадове в трафика на цигари, защото вече няма такава опция за добавяне на стойност. Добре. Прогноза с едно изречение. Възможно ли да се направи? Аз според мен ще гледаме така развиване на случая, но в крайна сметка истинските присъди, които чакаме от години, няма да ги видим. Благодарим ви за участието. Благодаря ви и аз. Слушайте.